Когато усетите първите симптоми, признаци на настинка, че се разболявате, просто започнете да приемате нещо превантивно. Започнете, както ви казах, натуралните добавки. Алоe с джинджифил, мед и лимон, ударна доза живите течни витамини. Тук има всички жизненно важни витамини. Витамин А, Б комплекса, Д, всички С, които ще помогнат веднага да подсилим нашият имунитет. Друго, което много ще ви помогне да пресечете всички първоначални симптоми на настинка и вируса, това е коластрата. Без тази коластра никога не оставам. Дори и сега моите деца и двете бяха настинали. Ударни дози, 3-4 капсулки през 4 часа и вече са много по-добре. Имаха болно гърло, драскане на гърлото, хрема и благодарение на това, че те предприеха тези действия, вече са по-добре. Какво може да направите и вие? Както и SOS крема за спешна помощ, от който си пръскам в гърлото, когато ме боли. Или когато започнат първите симптоми на налепи тук на гърлото. Тоест едно драскане, едно леко, лека болка, дори през нощта, когато спите. Така че какво може да направите вие? Направите две неща. Да изслушате видеото и да не предприемате нищо. И да си кажете, що пък трябва да слушам тук и да взимам натурални природни продукти, като не е сигурно. Я по-добре да си отида аз в аптеката и да си купя антибиотици или други хапчета, прахчета, които ще ми помогнат. Но вие не сте виновни. Такава е нашата индустрия фармацевтична, защото постоянно има реклами по телевизия, в социални мрежи и там постоянно дават нов вид лекарства. Но ако не искате да си тровите тялото в дългосрочен план, а искате да се преборите по-бързо, по-лесно, по-леко с вирусите, започнете от днес, не чакайте. Гел от алоe вера с джинджифил, мед и лимон, Имун Плюс, виждате ударна доза имунитет, витамините и коластрата. Приемайте тези продукти 2-3 дни и ще видите, че вируса сам ще си отиде. Така че второто нещо е да предприемете действия. За тези продукти може да давате по 5 лева на ден за здраве. Защото много хора ги дават за цигари, за пороци и за най-различни други глупости, които даваме ние жените. Така че, а и не само ние. Знаете, и мъжете обичат нещо за автомобила, нещо да си купят и те, вместо да ги дадем за здраве и да помислим за нас, за нашите деца. Ние ги даваме за други неща, когато стане вече прекалено късно, няма как да не приемаме антибиотици. Така че не чакайте, а започнете още от днес. Ако тези продукти не ви свършат работа, ви обещавам да ви върна парите. Защото аз ги ползвам вече над 6 години и цялото ми семейство е супер доволно от тях. Винаги сме здрави, винаги сме щастливи. Хубав ден и бъдете и вие много здрави!